Ами така, иначе. Cine că mă tot aceapă tam până nu mine cu și mă ridică și jeni. Точно държиш, ма вкара ми вчера по интернет. Pa tak je по-интересно. Снимай само момичета, така съм дрън. Камо ми Тошко, Прави клип, това не е вота. Снимай само мен тук е стазе. Я го преверни. Руме, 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 Румянов, я го преверни. Няма да повита, аз да приближава да, да и на море, но повита не ода в никакъв случай. Има желание да ме води. Бах, това слънце. Часкам интернет, направите филмчето. Тошко, ма ти си идеален, бе, човек. Аз отвечивам класно! Аз съм седнал тук, че няма да седна, какво? Седна, тама му курат цимента, ма стине ми задниката, ми е по-желязно. Ани, да го взема, кажа да го накачиш някъде, че Ще го кажеш на тата, ма явно. YouTube и после Facebook.